Makeout 11 и това е Мистер Чушка. И искаме да ви съобщим, че ние направихме съюз, наречен UGTV. Union of Gamers TV. Да. Има канал в YouTube и това е споразумението, което с Да, малко на ръка, но... Защото го мързеше с нощи да използва принтера. Да. Добре, така. Значи този съюз има за цел няколко неща. Аз ще го прочета. UGTV, хартиен формат. Обединена геймърска телевизия. Това е. Превод. Начало с Бойчо и Калян. В YouTube Мистер Чушка и Каут 11 създава този съюз на 5 юли 2016 година, което е днес. Зависи кога гледате. Ако го гледате същия ден, който съм го качил днес. За да са две отделни думи, бе. Знам. За да се подпомогне на геймерите. За да се подпомогне развитието на геймерите. Да. Те се подписват за участие в общността. Ето нашите подписи. Вътре имаме за подписи, ето тук. За влезлите и участниците, които са вече включени. А тук имаме в изпити. Трябва все пак някой да влезе по време на изпити. Трябва да заснеме клип, да има чувство, да го обработи на определена окация. За да ви приемем виртуално е много просто. Така. Трябва да отворите на страницата ни с информация имейл за бизнес. Извинете ме. Така, да продължим. Мисля, Чушка си беше настроил ненужна аларма в телефона. Така, за да се свържете с нас, не е нужно особено усилие. Трябва да просто да отидете на ето този имейл отгоре. Ще го намерите и в страницата с информация там за бизнес запитвания. Изчезна той. И да запитате, това е наш общ имейл, който се дадохме. Можете този клип ще го намерите и на нашите лични канали. На нашите лични канали и на канала, към който към официалния канал на всеки може да бъде прият, стига да има елементарни знания как да си обработи клиповете. Как да заснеме и да има чувство. Да. Не е нужно да снимате, които не знаят. Не е нужно да снимате, нужно е да се подпомагате и това е. Ние можем да ви приемем условия през обучение. Обучение в раздела. Ще разкажем за условията. Да, условията. Условията са прости. Всички участници приети и под обучение трябва да са съгласни и да спазват правилата на общността при нарушение на условията. Съответно, всеки член може да бъде наказан. Да, може да бъде наказан. Според нашите ако при крайен случай, ако наруши някой много важно правило, защото още не сме изяснили правилата, ще ги изясним малко по-нататък. Да. Може да бъде изгонен, но надяваме се да не се стига до такива неща. Но може да бъде правено, стига да не е твърде лошо. Да. Ние все пак сме добри хора. Да. Какво можем да кажем още за моята общност? Абонирайте се за мен, Каут 11, Мистер Чушка и за официалния канал на UGTV. Да. Какво още може да кажем? За да ви приемем, трябва просто да издържите няколко теста, колкото да имате някакви елементарни знания как да си обработите клипа и да направите едно просто 2D интро, нещо такова. Интро не е съдъл. Да, интро може. Но интрото ви осигурява сигурно влизане. Просто направете един пробен клип, пратете ни го и ние ще ви кажем. Искаме обработка с поне Microsoft Movie Maker. Сега ще ви препоръчам няколко програми. Препоръчани програми можете да намерите в описанието отдолу. Да. Ако искате да споменете още някоя програма, напишете в коментарите. И as always, stay awesome!